Казвам се София Найденова и съм треньор по плуване в Национален спортен клуб Олимп. Развивам плуване за здраве при деца. Как се казваше това упражнение? Най-важните умения, които искам да придобият моите пловци, са комфорт във водата и сигурност в техните умения, които са вследствие от тяхната правилно изградена техника. Качествата, които искам да притежават, са дисциплина, отговорност и не на последно място воля. Готови? Целите, които искам да имат, са развиване на физиката им и максимално развитие във водата. Извън басейна се опитвам да ги науча на толерантност и взаимопомощ, да могат да приложат дисциплината от спорта в ежедневието. Кои бяха важните неща за да направим това упражнение? Айде да я прави. Ръце, прави крака, отпусна тяло. Добре. Работата в Национален спортен клуб Олимп ми дава възможност както да развия уменията на децата, така и своите собствени.